Сега всичко абсолютно всичко, което се поиска на тази маса, са от Бургас, нали? Yeah. Президент, всеки от вас се пуска по центъра. Да. И вървите си, Александър Слободолиди, познати, какво става. Мога да намаля. През една минута всеки от вас казва обаче, аз също играм и така за много хора, примерно са 23 човека. Обаче не са 20, 50 човека са като цяло, примерно. Обаче само 10 от вас от тях, което е една пета. Значи само една пета от тях, което е 20%. Само на 20% аз държа на тях и съм ги поканил на моят рожден ден. Що съм ме поканил? Значи, по някакъв начин държа на вас и не знам, аз не ще търся някаква подкрепа, но просто държа на вас, това е. Няма по-голямо определение от това. Държа на вас и, както Николай Островски е казал, как се каляваш стоманата. Това е един символ на софт литературата. Когато живота стане непоносим, се умявай да живееш и направи живота полезен. Балс. Се умявай да живееш и направи живота полезен. Браво. Това е, което мога да кажа. Браво, Румба! Браво! Real balls. Айде да здравим за румбата! Да здраве. Румбата и да не се такъв изтребена всичко, което Ей, Пишо! Айде ми мани! На здраве! Да се даме дърма. Ай, румба, на здраве! На здраве! Брат, на здраве! Аз ще запаля тази... Изчакай само, изчакай. Тази хуйба. Това е хуйба. Ела да снимаш хуйба. Балс. трябва да махне и че се случи, то не е какъв метър. Със стил пие, със стил. Всичко прави. Може да си. Аз. Не, марката е румба. Снимайте марката. Той това снима. Ей, Пишо, мани! О, е. Кабана. Ела Това е от... Ой, това е много брутален инструмент. Снимам бе. Пръщ. Аз. Държи си пръщ от него. Балс. Със стил. Стил и класа. Стил и класа. Моля, покажи кутийката. Покажи само да прочетем какво пише. Коиба. Е. Yeah, man, yeah! What up, man? Я, ман. Уиз Калифа. Балс. На вашите екрани Уиз Калифа. Сега вътре побили малко джойнт на О, ес. Добри ли? О. Хъслен, бейби. Направо Уиз Калифа... На пурите, Уиз Калифа на пурите. Пурата с масе. О, ес. И направо. Бунта да Ай, Това е кажи. нещо уникално. Кажи го, Право, кажи го. както дърпа и да прави така. Това е нещо уникално. Кажи. Това е една хармония от аромати. Кажи Ай, на камерата, Джили, благодаря. симфония направо. Диди, благодаря ти. Това е директно директно от Варна. Диди. Стига. От представиш. Иди от Варна. Аз сядам за румбата. Музиката спря. Абе, много яко Чакай. съм мирисна и Много помириш, да. Дай. Кюлът, това е много добре. Може да спиш с това. Дай, кажи. Ще ме много ма дразнат. Балс, бейби. Това е Елена, Това беше.